Специализираната прокуратура информира днес медиите за действията на разследващите за периода от 8 ноември 2018 до 22 януари, когато бяха повдигнати обвинения на Йончева. Депутатката е била обекта на полицейско издирване, след като и собствената й майка не знаела къде се намира дъщеря и когато е била търсена от призовкар. Според обвинението, Йончева е знаела за престъпния характер на парите, които е получила от КТБ. Разследването срещу нея започна след сигнал на депутати от ГЕРБ. На 8 ноември главният прокурор Сотир Цацаров поиска от Народното събрание даване на разрешение за провеждане на наказателно преследване. Специализираната прокуратура е установила, че Йончева е оперирала с две сметки на търговското си дружество Offroad, което през офшорката Дали Трейдинг Лимитид, която пък е била контролирана от банкера беглец Цветан Василев, е получило парични средства в общ размер на 333 000 евро. Обвинението е събрало доказателства за произхода на преведените парични средства от Дали Трейдинг Лимитид на Offroad ООД, като е установено, че това са средства собственост на КТБ, които са присвоени от три длъжностни лица от банката. На тях също предстои повдигане на обвинение. В периода от юни 2012 година до ноември 2014 Елена Йончева, която единствено е имала право да се разпорежда с банковите сметки, е изтеглила всички преведени по сметките на дружеството парични средства. Предстои привличането на още, доколкото спомням, три лица. Мисля, че в рамките на следващата седмица. Мисля, че от кръга на приближение на господин Цветан Василев, които се занимават с регистрация на всякакви търговски дружества за групата на господин Цветан Василев, за която е внесено ителяк в специализиран наказателен съд. Елена Йончева обяви, че обвинението е политическа поръчка. Тази атака започна след като поискахме независима експертиза на българските магистрали. Правителството и Борисов вече използват създадената и контролирана от тях специализирана прокуратура за сплашване, за заплаха, за публично унижение на своите противници. На 16 януари съучастникът на Йончева, помагач с инициалите БМ, също е привлечен като обвиняем. Елена Йончева е сред фаворитите за евродепутати на левицата. Тази седмица ще стане ясно дали тя ще се бори за място в Европарламента, въпреки обвиненията на специализираната прокуратура.